Трябва да скрия моята кутия с месечната поръчка японски вкусоти! Горила! Моля те, от все сърце не ми изяжда японските! Не отново! Моля те, не изяждай гигантския ни банан! Не, так му го обелих! Какво? Горила може просто да краде и яде храната ни, когато си поиска? Ами да, не го ли видя? Висок е 10 етажа. Тати, страшната горила ще ме изяде ли? В никакъв случай, грахче! Иначе ще му дам от това, а после ще му дам от това и ще науча този грубян на обноски! Еха! Наистина ли ще научиш горилата на обноски? Не. Аз само се надувам претаги, но не бих могъл... Тати каза, че няма да даде на горилата да ме изяде, защото моят тати е най-великият на света. Затова съм толкова сладка и чудна. Така е, ти си моето малко ангелче. И твой тати може какво ли не. Всъщност мисля, че точно от твоите родителски умения се нуждае нашия град. Долу моля, господин Джинкс. Успяхме да тестваме господин Горила и се оказа, че умът му е като на малко детенце или е алергичен към слънчогледи. Аз съм 70% сигурен, че е детенце. Искам да кажа, че може да използваш тези родителски умения, за да, цитат, научиш този грубиян на обноски. Край на цитата. Сигурно всеки родител го може. Аз не, детето ми е мързеливичко. Да, аз не се славя с успехи, дори не съм семен. Приеми го, татко куче. Единствено ти можеш да спреш пагубните разходки на горила. Аз винаги съм знаела, че си голям и силен герой, тате. Разбира се, Агибаги. Твоя тати винаги ще решава проблемите. Моля му, гъщ герой, позволи ми да съм твоят жребец. Чакай, нали те яздиш, Хъклбери? Вече ще го яздиш ти, герой. Герой, а? Щом настоявате? Ти, Джинкси, напред! Идва той, спасителят прославен, идва той, горилата укрути. Идва той, бащата на бащите, татко куче ще ни пази от безбра и бестия! Не висок! И сякаш не може да пее. Не могъщ! Чудя се, дали ще оцеле? Даже не блестящ. Не! Татко е безстрашен, ще видите сега. Той пази и се криле, няма никаква лъжа. Ла-ла-ла. Погледни това! Всички викат за големия... Горила! О, не! Отново ли? Оле-ле! Той вече дойде! Коя родителска стратегия ще използваш сега? Почивка? Да му вземеш видеоигрите? Някое наказание? Ще е по-добра! Хей ти, голям примат! Ако спреш с това буйстване моментално, ще ти дам една голяма прегръдка! Госпожице Аги, някога била ли си наказвана в живота си? Обичам прегръдки! Господин Джинкс, може ли да намериш на момиченцето превръзка за очи? По-добре да не вижда това. Хайде, здравеняк! Дай ми една! Виж ти, обикновено става с Аги. Време е за тежката артилерия. Моля, спри да ядеш всичко! Моля, ще ти взема кукла! Моля! Какво ще кажеш за повече джабни? Или по-добре 1000 целувки? Много бързо става тъмно през зимата.